Жалма е, че разхищаваме толкова много храна. Така става, като статуирате на 80. Беше грозно това. Въй, ама той почва да кърве. Честно ви кажа, това си е най-най-близкото нещо до татуирането. Като татус на не***. Ай, това няма го вкараме. Аре бе, брат, ти ме докарал до Бургас да почнем да снимаме. Не са ли вижда вече Kaufland? Намираме се пред Kaufland на лов за свежа мръвка, за нещо ново, нещо експериментално. Сега ще вземем нещата, които на пръв поглед не изглеждат окей за татуиране и ще видим всъщност как се татуира на различни неща. Банани, шунки, кашкавали, всичко ще пробваме. Това е идеята на експеримента. Сега видим какво ще харесаме. Охо, тук сме при първите ни жерти. Виж, лимети. Това не е ли лайм бе, що лимети? На български лимети ли са кака, а не е лайм, така ли? Странно. Ти леко полеко присвояваш канала. Аз си Миро. Значи първо Миро, после ти. Ми хубаво, добре, аз се оттеглям, пенсионирам се. Ако ви липсвам, пишете в коментарите. Така, вземаме на райска ябълка. Вземаме един лайм. Бай, пъпеша. Пъпеша и генгста между другото. Друго симпатично има ли? Дай да почваме по по-гнусните работи. Какви са по-гнусните работи? Кремвирш. А, добре. Ай. Домата дали няма да е гнусен, а? Взема един. А то всъщност трябва да става заерен, нали така? И защото мастилото е неотровно. Може да проша. Вземи кашкавал. Ей, това е нашето парче. То като изкуствената кожа долкори. Причано. Така, напазарихме една... Оу! Залях с кафе, напазарихме една тежка труба с продукти за татуиране. Сега отиваме към студиото, да се запознаем с клиентите, да направим една консултация и да започнем да ги татуираме директно. А преди това ще хапнем, не от тях. Ай, вече сме пред студиото, носим клиентите и се залагаме за татуиране. Снимаш ли какво вадим сега от Kaufland? Тук имаме поешки гастро. Абе, филешко филе някакво. Охо, тежко. Филешко филе. След това имаме цял пъпеш, банан, лимет. Това е лайм, бе. И райска ябълка. Кашкавал ме е най-интересен, честно да ти кажа. И тук най-гнусното нещо според мен. Суров бут филешки. А не, това е суровия бут. Това са кремвирши. Ужас. Домати, синя слива. И последното нещо е портокал. Какъв протокол, бе? Ой, разсеях се. Лимон, е. Чувствам се, брат, като в готварски канал. И смятам да почна да готвя. Така или иначе, виждате, че не съм толкова активен в канала, нали? Виждате нови герои. Смятам да отворя нов канал, Тони Грил, и там да е само чисто готвене. С кое почваме? Нека да започнем с нещо така лекичко. Може би райската ябълка. Беличка, по-твърда. Чувстваш ли се добре? Добре. Нахранен си. Наспал си се добре. Ще почнем лекичко, няма да боля. А какви са ми очакванията, ля? Значи клиента е окей. Мисля, че няма да го боли, няма да има проблеми. Готов или не, почваме. Много е интересно. Няма нищо общо с кожата. Ле-ле, виж какво става. Брутално. Ми става добре, даже се чисти добре, понеже то като всеки плод, нали знаеш, че кората е малко на водна основа и това, което забелязваме, че направо го режем и като се пукне, то веднага стичат сигурно някакви сокове и става като издълбано, по-скоро изглежда като гравирано, отколкото нали, татуирано, както кожата като я татуирам и трябва да изкъртим, че да изглежда по този начин, пък в момента това, което се получава е, че директно дълбаем. Може би, за да не става това задълбаване, ще пробвам на по-нисък волтаж. Whip shading на райска ябълка. Това някой дали го е прав? Ле-ле. Пак става това изкъртване, човек. Виждаш как става на дупки? Уникално. Направих и татуировка, както хората си правят татуировки, такива като отворени рани. Аз направих татуировка, след едно е натъртена и е паднала на земята. Добре става? Ами, честно казано, експеримента от райската ябълка смятам, че се получава доста добре. Даже и светлосенки може да се правят. Остава доста черно мастилото с сравнително минимални усилия, така че смятам, че е доста окей за татуиране. Само внимайте, много се наранява, няма смисъл от много волтаж. Искаш ли да пробваме с много волтаж, да видим дали ще разрежем? Да.
И то буквално влиза без напрежение и влиза до дъно. Буквално реже в момента. Сега ще пробвам да изкарам още повече иглата, за да реже още по-дълбоко. Да видим какво ще стане, като заколем райската ябълка. Леле, иглата влиза цялата. Мога да режа парчета. Мастилото свършено, машинката продължава да дълбай. Почна да излизат някакви гадости. Прикалихме вече. Сега искам да забърша да видим какви са щетите. Вижте какво става. Големия волтаж плюс изкарването на иглите просто пробиват. Честно казано, много е далеч от истинската кожа, нали не се представя, че ще е същото. Но пък, чисто като татуиране на по-трудно, на по-закръглена зона, е добър експеримент да се пробва. От 1 от 10 колко би оценил за татуиране? По-скоро бих казал 5 от 10. Почваме към банана. Това доста клипчета с банани. Доста начинаещи татуисти се учат на банани, на други плодове. Така че нека да видим всъщност каква е работата с бананите. Почваме го от тука. Интересно. Това звучи като изкуствена кожа. Той се усеща така. Виж, какво на нас е не стана. Вау. Ехе. С минимални усилия направих брутално нанасене. И пак много лесно се наранява, но не е като райската ябълка, на каквото и да направи една точка да направя, там просто пробивам нещо водно. Докато тук наистина нещата са доста по-стабилни и е по-устойчив. Много лесно се нанася отново, нали пак няма нищо общо с изкуствена или истинска кожа. Виждате, тук го забършам. Всичко е брутално нанесено, веднага черното е хванало с минимален натиск, с минимални движения. Което си е вау. Честно казвам, банана много ме впечатля. Нещо малко по-наситено. Една линия да направим. Една по-бърза направих и една по-бавна, за да видим разликата. Обаче забележете колко прави линии на банан. Така, ако се вгледаме в двете линии, може да видите как тази, която беше по-бавна, пак се получава едно вдлъбване, както при райската ябълка. Естествено не толкова фрапантно, вижте разликата. Тук направо, както ви казах, най-малката точка просто се пробива и е водно, докато влакната на кората на банана държат доста повече мастилото и се получава добре. Банана за сега ми е фаворит, като нещо не предназначено, бих казал наистина 9 от 10. Сега, лайм. Нека да минем към това зелено нещо. Леко да опипаме почвата. И това се усеща доста стабилно. Как ме лъхна на лайм, ако знаеш. Лъхна на мохито. Ми, честно казано, е брутално добре. Вижте на камерата, вижте колко ясно се отличават дори всяка една игличка от конфигурацията ми. Отделно се насища много добре. Всяко следващо ми става фаворит. Сега ще пробвам да нарисувам едно сърце. Сега и една стрела ще го проводе сърцето. Това ми е фаворита. Татуира са брутално. Да, вярно е пак, нали, много по-лесно се татуира, отколкото изкуствена кожа, но пък готиното е, че не се наранява толкова, колкото предните. И банана, и райската ябълка много се нараняха, докато тук има една стабилност. Явно кората на цитрусите е доста подходяща. Наистина много яко. Супер лесно се забърса и мирише супер яко, докато се татуира. Просто лъха една свежа миризма на лайм. Яра вира. Добре, лайма е 10 от 10, някакво остане, за сега това ми е топа на топа. Предпочитам това да татуирам, отколкото изкуствена кожа. Лимона е много интересно. Да видим, защото лайма е зелен, нали малко по-различно се вижда, лимона вече се е почти бял специално този. Интересно ми е да видя как всъщност се получават нещата. Сега ще пробвам и една линия да направим. Това пък мирише на лимонче. Много свежо. Това е, защото не сме стигнали до тия сурови меса. Да видите тогава свежа миризма. Иначе, като първи впечатление, същата работа като лайма. Даже бих казал, че понеже лайма има една специфична структура, едни малки топчета. Докато тук при лимона е по-гладко и честно казвам, дори става една идея по-хубаво. Сега ще пробвам да нарисувам нещо и също така искам да пробвам и нещо друго. Какво ще стане, ако дигна пак малко волтажа и пробвам да ги изкъртя. Много си пръсна лимон в очите. Добре, дай да го разсечем това лимон с двойно повече волтаж.
Изглеждам наранен, честно казвам, колкото банана, даже по-малко, като банана беше на доста по-нисък волтаж. Така че наистина това е доста по-устойчиво. Браво на цитрусите, за сега са ми фаворит, много лесно се татуира на тях. Това е пак 10 от 10, даже бих казал, че ме впечатли повече от лайма, но пък лайма мириш по-ху. Преминаваме малко към по-меките плодове. Нека да видим тази синя слива, която по принцип се очаква да има много тънка ципичка и може би нещата ще стават прекалено лесно. Даже не съм сигурен дали изобщо ще може да се инжектира някакво мастило. Първо, че е много тъмно. Второ, че е много меко и според мен просто ще влезе вътре и нищо няма да стане. Но нека да видим все пак какво ще стане. Интересно е. Не е чак толкова меко, колкото очаква. Като татус на не***. Ай, това няма го вкараме. Между другото, татуирал съм доста чернокожа, доста сходно е. В смисъл, буквално мастилото ни може да се види много хубаво и изглежда, като това е наистина, представете си, много-много чернокож. Нещо такова би изглеждала татуировката. Иначе, там където съм действал по-леко, честно казвам, няма чак толкова много травмиране. Даже местата, където съм задълбал прекалено, са малко. Което ми дава надежда, че дори да вдигна волтажа, няма да стане кой знае какво. Ама нека да го вдигнем и да видим, ще ми пръсне ли в очите, няма ли да ми пръсне. Айде да разсечем да видим какво ще стане. И пак се влеза като у дома си иглата. Брутална. Еми, очаквано. Резултата си е направо отрязан. Ай, видим отвътре как е. Малко в бялата част. Така. Вау. Интересното е, което ме впечатлява, че става. Все пак се татуира. Буквално стават линии, остават се на мястото и се получава някакво татуиране, което е брутално. Скандално. Дали ще мога костюлката да татуирам? Ай, пробвам. Така, само не се щупя машината, но... Не видим дали ще остане нещо. Вече е трудна работа, но все пак остава нещо. Може би ако задържа малко повече, може и да стане работата. Иглата се накриви. Наистина малко се изкриви иглата. Няма проблем. Сега дойде време да режем и да видим какво се получава. Вижте, тук много интересно. Срязахме точно по продължение на линията и вижте всъщност коя част влиза и всъщност как застава мастилото в този слой. Също може да видите тук от кората, където сме направили една линия и всъщност каква част влиза от мастилото. Синята слива я оценям, може би за сега най-малко, понеже точно заради цвета и не се вижда много. Аз не мога да преценя даже дали съм нася толкова мастилото или не. Малко по-устойчиво дори от райската ябълка, която за момента беше най-мека, честно казвам, дори да не изглежда така. Но все пак и давам 1 от 10, понеже изобщо нищо не се видя. Минаваме към зеленчуците. И да видим какво ще стане с домат. Значи жалма е, че разхищаваме толкова много храна. Но просто експеримента го заслужава. Някои работи се използват. Сега пъпеша, а трябва да си го хапнем задължително. Банана е окей, лайма и лимона също са окей, могат да се използват. Ще пуснам нисък волтаж, за да може наистина да сме доста деликатни, защото както знаете, домата има супер тънка ципа. Тая ципа ми се струва, че в момента, в който я дупна с иглата, веднага ще се разцепи, затова ще бъдем внимателни. Интересно. Не са наранява толкова. Тя видим какво ще стане. Вау! Че много добре. Сега ще напиша Тони Инк на домата. Замириса на домат. И интересното е, че стават почти без травма. Очаквах доста повече да са кашни домата, веднага да потече. Честно казвам, е доста стабилен. Явно ниския волтаж наистина щади много, което така е една препратка към татуистите, да го знаете. Нека да пробваме обаче с висок волтаж и нека да се лее домат. Влизам без никакво усилие в домата, иглата влиза на максимум. При другите дори да вкарам с много висок волтаж иглата и да я движа, имаше някакво съпротивление, на места беше по-трудно. Тук сега едно татуирам по вода. То май се напълни вътре с мастило. Може да пробваме да инжектираме в една точка само мастило. После да го разрежем домата и да видим какво се е получило. Ами лошото е, че не са инжектирано. А, влезе, видя ли? Да, вижте как интересно се личи, че мастилото е влязло в дълбочина.
сега искам да видим домата как се инжектира. Вече станах днес на кулинарен канал. Ето. Вече може да видим всъщност как изглежда. Може каква степен да замъсти. Брутално. Брутално. Интересно е. Хубаво, че клиентите не ги изследваме така. Домата го оценявам на 3 от 10 или 4 от 10, защото ме изненада, често казвам, очаквах да е по-зле. Преди да започнем към месата, остана един последен плод, пъпеша. Интересно ми е. Ето, приятел, как се татуира. Почваме да издраскаме. Добре, много добре. Брутално нанасене на мастило, много лесно. Вой, това е брутално. Ако ставаш така на истинска кожа, да правя цък-цък-цък два пъти да издраскам и да стане толкова черно, щеше да е много лесно да статуист. Искам да пробвам да направя една линия. Ами, въпреки твърдостта на пъпеша, виждам, че всъщност пак има доста вдлъбване и доста се наранява. Доста е сходен към банана, честно казано, като нараняване изглежда почти по същия начин. Една идея по-твърд и по-устойчив е, но все пак за мен фаворитите са просто лимона, както и лайма. Просто вижте разликата на въй, ама той почва да кърве. Това е брутално, той се държи като истинска кожа. Буквално направих линията и почна да се лъзи зоната. Брутално. Това беше интересно и голяма изненада. Пъпеша продължава да кърви, което е много изненадващо. Дори домата и другите по-водни неща не бяха така, но явно пъпеша е по-различен. Пъпеша бил го оценил, честно казано, доста приятно. 8 от 10, понеже кората се наранява по-лесно. За мен фаворит е лайма, най-устойчив. Лесно се татуира, кората е устойчива и мирише супер. Сега преминаваме вече към по-интересните неща. Няма да разхищаваме цяло пилешко филе, ще вземем само един слайс. Нека да видим какво ще стане, тук вече работата е много интересна. Може да използваме пъпеша да го сложим отгоре. Замерисваме вкусно, почвам да огладнявам. Я, чакай, стой. Добре. Чакай да го пробвам аз. Много добре, нара. На вкус е много добре. Чак ще ме е жал да пожертвам едно парче, ама сега едно парче за експеримента ще пожертваме. Другото ще се го разделим с оператора. Почваме. Интересно е, самото месо си е с някаква така различна структура. По принцип може да ви се струва близко, но... Я не говоря с пълността. Може да ви се струва близко, но реално ние татуираме кожа и мастилото попада в слоевете на кожата. Не стигаме до месо. Затова ще е нещо наистина различно и ми е интересно като цяло иглите, когато са върху месо. Не славам вазелин, защото така или иначе е мазно. Беше грозно това. Май трябваше да сложа вазелин. Сега като сложа малко вазелин, сякаш повече се изчиства картината. Ами, трудно ми е да го разбера, но вижте. Общо взето, нанася се добре и това забелязвам просто, че е така структурата, че дори местата, където просто попада мастилото, пак си остава в порите. Заради това, че месото е разделено на отделни нишки, няма някаква плътна структура, може би просто не става както трябва. Искам да пробвам дали ще може да разсечем с малко по-висок волтаж тази шунка. Така, само висок волтаж да видим тази шунка ще се разреже или няма да се разреже. Мале! Както някои татуисти казват, като се действа по-грубо, да хвърчи месо. Точно това се получава. Вижте от другата страна как излезе. И месото е разцепено, вижте само коста. Брутално. Еми, това е положението. Просто много е меко. Уау, цялото парче е пропито с мастило. Хапни го. Добре, стига толкова с шунката. Другото ще си го хапнем. Виждаме, че е по-приятно да го хапнем, отколкото да се татуира. Преминаваме към нещо интересно, към кремверши. Васко, изкара един кремверш. Първо ще пробваме кремверша с опаковката и ще пробваме и без да видим каква е разликата. Сега, вземем малко мастило. Цък, цък, цък. Уау, чист найлон, но пък интересно се татуирам. Сега ще пробваме една линийка. Мисля, че сцепих найлона. Вижте как като сцепя найлона се разлива под найлона мастилото. Вау! Честно казвам, кремверша си е чук. Тя, интересно ми е обаче, защото това е с опаковка кремверш. Съм да видя как е без опаковка и даже мисля да пробваме с една друга игла. Че е интересно.
Това където е татуирано, не иска да се бели. Интересно е, ця, дай да го забелям все пак, да ми пръща. Дали ще падне мастилото сега или ще има и долу. Това е татуировката след като се обеля реал. Пада един слой на кожата и отдолу, каквото остане, това си остава до живота. Кремвърша екстра точки, че дава специално усещане за всъщност какво представлява татуировката като се обели. Вземем си другата игла. Сега ще видим, ще има ли кайма, няма ли има кайма. Според мен ще има. Варим повече иглите и почваме. Брутално. Много е вода. Ще забърши малко и когато искам да пробваме на тази зона. Интересно е така, постепенно. Много е брутално, човек. Няма такова хвърляне на кайма. Това става и с кожата на истински човек, като просто се повтаря прекалено много, така че внимайте с повтарянето. Така, искам да пробвам обаче без да го наранявам толкова, тук даже има едно тандем надпис, мисля да го закрия. Ако да го шейдним, да видим какво ще стане. Вей, брутално. Какво? Много ма кеф, как мариш тоя крем вече с вазелин. Оператора ми се смее, че мажа кремвърша с вазелин. Няма проблем. Какви неща правим за вас? Иначе, кажете в коментарите дали са посмяли, дали сте очаквали такова нещо. И кой плод или салам ви е бил най-интересен. Много интересно, между другото, сянката няма нараняване. Даже се личат много яко штрихите на иглата. Искам да го носите още да видим до кога ще издържи и какво ще се случи с още едно минаване. Обаче забелязвам, че кремвърша не се нанася чак толкова лесно, колкото плодовете. При плодовете беше сякаш една идея по-лесно. Стана черен. Охо, вече блякаут. Кавъръп на тандем. Не знам някой дали е правил татуировка, кавъръп на кремвърш. Не мисля, както никой не беше татуирал райска ябълка. И обаче се получава добре, честно казано. Доста ефективно пак се нанеси мастилото. Вижте как кожата всъщност. Да тя разширим малко, се вижда разцепена. Поне кожа това всъщност е, не знам какво са воля на кремвърш. По така изсъхнала част. Добре, кремвърш е интересен. Това кадър го махни. Така, сега искам да го разрежа и да видим всъщност какво се е случило с частите, където сме татуирали. Виждате ли как всъщност мастилото е попаднало в него. Сега ще пробваме нещо интересно. Искам в разрез на кремвърша да пробваме да го татуираме и да видим дали мастилото и по какъв начин ще се нанася по-надолу. Брутално, между другото. Нека да видим какво става, когато задържим повече иглата на едно място. Виждате ли? Всъщност, много често го казвам, че по-голямото разливане на боята и навлизането на иглата по-надълбоко всъщност става от задържането. Когато минем бързо, дори с повече натиск, мастилото не влиза толкова надълбоко, което е доста вече полезен експеримент. Вау! Вижте как всъщност частта, където задържахме най-много, иглата е влязла най-надълбоко и другата част, влизането е равномерно. Реално толкова е влизането във вашата кожа, долу-горе милиметър до 2, в зависимост от дебелината на кожата в различните зони. Кремвърша му давам 7 от 10. Изчистихме ножа и няма да разхищаваме цяло парче кашкава, ще се отрежем малко, което да тестваме. Другото ще го хапнем с плешкото филе. Кашкавала е много интересен, това е изкуствената кожа. Сега, да видим кашкавала как се държи, там вече структурата е много по-различна. Така, кашкавала почваме. Доста е мек, честно казано. Даже като го натиснем става още по-меко. Ще слагам повече вазелин, за да го запазим. Да, търка са лесно. Той си има някаква мазнина, ами честно казано не е готино. От натиска на иглите, от това, че почти става като срязване, веднага се вдлъбва. Интересно ми е и него да го татуираме така под тъгъл, за да видим всъщност какво ще се получи в долната част, така в разрез. Нека да проверим.
Брутално е. Кашкавала буквално са рони под машинката. Можете да видите всъщност, ето тук, в разрез, къде е влязла машинката и как е тунирана повърхността на кашкавалата. Още така изглежда и истинска кожа реално. Кашкавала, честно казано, най-малко ми хареса, може би, как се татуира. Дори и домата беше по-добре. Кашкавала го оценявам също 2 от 10. Идва ред на главния герой в нашия експеримент, пилешкото бутче, което има кожа и което също така пак ми е интересно да видим вече доста близко до татуирането, защото все пак татуираме кожа. Да видим как ще стане. Това е интересно. Кожата е доста еластична, което може да ми позволи малко да я опъда, както става в естетския процес. Да видим, почваме, просто няма какво да го бавим. Добре, това е гнусно вече. Ка правим извращения, опъваме кожата. Нека да видим какво ще стане. Добре, честно ви кажа, това си е най-близкото нещо до татуирането. Защото тъп буквално си е татуиране на кожа. И наистина е много сходно. Самото опъване на кожата. Вижте, дори и начинът по който остава, точно е нещо, което би останало и на истинска кожа. Това ми е много интересно. Искам да пробвам тук и по-грубата част. Маче иглата ми вече е крива и за разлика от другите неща, къде... разлях! Брутално. Това е брутално, но то си е буквално татуиране, виж. Вау! Това е... Това е отвратително. Така става като се татуирате на 80. После искам е това вече да го срежем и да видим всъщност какво става наистина когато се татуира кожа. Това е интересното. Наистина да видим. Вау! Обаче много ми хареса. Мога да натискам колкото си искам с салфетката и нещата да се получават точно както на истинската кожа. Просто е брутална, честно. Поред мен трябва да срежем кожата сега и да видим всъщност какво се получава. Режем точно там, където са нанесени иглите. Ще всъщност кожата... Ами доста повърхностно бих казал. Вижте, това е кожа, представете си като нашата кожа. Реално за да се получи татуирането, много хора си мислят, че мастилото попада под кожата. То не попада под кожата, то остава в кожата. И дори вижте този експеримент, ще обърнем кожата на пилето да видим какво остава от долната част. И дали въобще има нещо. Всъщност вижте къде е тази част. Обръщаме я отдолу, няма нищо, просто бего се лечи. Ето тук, къде е татуировката. Но само на местата, където съм натиснал малко повече, се лечи и всъщност... Ето това представлява разливането, когато попаднем в по-долен слой на кожата и когато или пък дори попаднем под нивото на кожата. Така че това е интересен експеримент. Вижте как всъщност мастилото се остава в горните слоеве. То не отива под нашата кожа, то си е в нея, както е тук в случая. Много ми беше интересно, особено последния експеримент. Другите неща също бяха супер любопитни, дори за мен да видя какво ще се случи. Пилето за мен е просто абсолютен фаворит. Сега ще го обелим пилето, ще го дадем на оператора да се го сготвя. Няма. Добре, да избегнем хейта, че разпиляваме храна. Надявам се да ви е било интересно. На мен ми беше адски любопитно да го видим. И се абонирайте за канала за още интересни видеа, свързани с света на татуировките. Абе, дай да видим сега това пиле, ако дигна волтажа на макс, дали ще му разцепя кожата. Добре, на пръв поглед нищо, даже доста устойчиво. Интересно ми е в разрез дали съм проникнал по-надълбоко. И сега на някои места ще пробвам да повторя още, за да видим колко ще ни коства реално наистина да го разцепим. Много е гадно. Кожата буквално се бори с машинката. Мисля, че това е достатъчно, за да сме изкъртили. Всъщност то се вижда, кожата е най-устойчивото нещо от всичко, което пробвахме до момента. Но виждате, че и кожата има лимит. Наистина трябва да се внимава това и с татуирането. И вижте всъщност как изглежда една наранена кожа. Тя не е разцепена. Добре ли? Почти не е разцепена. Има си някаква рана, но вижте как изглежда раната.
Много често се получава това и с истински татуировки, може би доста от вас са имали рани. Това се получава точно от прекалено много повтаряне на едно място, поради една или друга причина. Може да не е повтаряне, но просто движението, с което се изтегля една линия или нещо друго, да е прекалено бавно и това пак коства прекалено много повтаряне и пунктиране на кожата на едно място. Нека да видим всъщност какво става в дълбочина при такива случаи. Вау! Татуирали сме месото. Първо. И второ, да, буквално имаме татуирано разцепено месо долу, а кожата всъщност виждате, че е доста наситена с мастило. Тук, където е последната най-наранена част, буквално кожата е изкъртена додолу с мастило и това може да се види и тук, дори в месото. Интересно ми е погледната отдолу кожата как би изглеждала на наранените места. Вижте как изглежда всъщност кожата. Буквално мастилото е и отдолу. А другата зона, където направихме експеримента, виждате, че всъщност няма и видима следа от мастилото. Така че приключваме този експеримент. Чао!